ти реално, брат, продължаваш нататък. В 12 часа ненормална история. Превъртела работа, аз ти казвам. Не, да, добре. Добро утро, добреш, приятели! Днес ще снимаме с Роял в художествената галерия и Томи Михайлов, режисьора ми, ето там в момента се забавлява. С нощи гледайте ние с какво забавлявахме. Оп. На обратно е трудно. Ела. Оп. С това забавлявахме ние с нощи. Отиваме ли да снимаме, господин Михайлов? Не. Отиваме да ритаме топка. Днеска няма снимаме, ще ритаме топка. Художествената галерия. Да. Кой може да си го позволи, бате? Имаме горе-долу 20 минути, така че не си прави сторита, но изглавяй камера. Ама аз нещо друго се главям тук. Нищо, братле. Ого! Загуби сай камера. И цака влезна в стаята. Какво правиш? Ти какво правиш, бе? Пак ли се снимаш ти? И мен това ми е работата. Дошъл си да снимаш, не да се снимаш. Затова снимам с телефона. Такъв е цел живот. Какви кадри няма да снимам? Отваря смачкания лист. Лист капка се вдига. Никол сълза избърсване, Никол очна линия и спирал. Никол слага червилото и Никол слага червена рокля през рамка. Това е. Бей сега си сним камерата. Ето, може да снимаш с оператора с камерата. Не искам, бе. Мани този телефон. Сега ще я продаваме. Сега ще я продаваме, вика. Гледай го. Бей го там, виж се в огледалото. Да, бей. Никол, здрасти. Не, това просто е процес, който някой човек гледа и не разбира. Приятели, с Никол и заедно с Томи приключихме да снимаме тук. Сега отиваме. Къде отиваме? Към студа. Към студа. Бате, преди си правеше влоговете с камера. Времената се менят. Виждате, приятели, режисьора за какво се използва. Единствено сдам само ме кара да мъкна. На всеки друга дебата по продукции ще ви пусна тук клипове как ме гледат. Господин режисьор, кафенце, чайче, цигарка, нещо седнете. А да помогна не, вие сте режисьор. То бате е такъв си. Благодаря. Благодарим. Продължаваш ли? Продължавам. Това какво е топличко? Давай, да създаде малко топлина тук. Че момичето е студено. Паси грипаджията. Ето. Това има вентилатор като на видеокарта, бе, Васи. Ваш Дан, естествено, реши, че иска още техника, защото му беше малко. Реших, че искам още дифузия. И реших, че искам... Какво още искам? Вода. Знаете ли какво искам? Може би и спотлайт. Може би с френел ще се задоволя. Какво искам, бе? Френел, спотлайт. Томи, какво сега трябваше да снимаме тук? Лутане, ама какво лутане беше, бе? Имиджово лутане. С нощи измислихме най-якия нов термин. Имиджово лутане. 600C, Lightroom, да, там знаете си нещата как са. И там едно P60C. Ето я и ефект шестичката с... какво? С 35. С 35 ли я искаме? И широки и близки? Ние имаме близки. Нямаме толкова.
Тук имаме близки, да. Жълто, гледайте колко компактно съм сложил. Екранчето. Холивленда. Много яко. Всичко съм преместил, там вътре не остана абсолютно нищо. Художествена галерия Добрич. Знаете. Отиваш ли на топло сега? За топличко. Ще пия сигурно чаче. Няма търпение, защото вече и така съм. Сега отиваме на топло. Снимахме и там в коридора един дълъг кадър и сега трябва да съберем всичко от тук и да отидем в огледалната зала. И всичко ще бъде червено. Преди малко снимахме ето там, а сега ще снимаме тук. И сега си местим техниката на 50 метра от локация 1 до локация 2. Какво ще кажеш? Шано! Залек. Сякяк. И свишер. Толкова е топло в този Добрич. Бате. Кажи го на Никола. Качихме техниката горе в огледалната зала и сега местя колата. Другите са там и чакат да се присъединя. Никол в момента си прави прическа. Мали друго? Май не. Май това. Да. Той човек на стоп трябва да снима. За мен камерата ми е продължение на съзнанието. Тебе не ти ли слуши паметта в това? Не освободих. Майка. Добре. Сега се нямаше ми почваме с трудно. Качи ли спотлайта? Това нещо как му викаме в Надежда? Прос. Но ще почна да строя нещата. Пък спотлайта ще отидеш да го взема. Кой не е мъркал? Но така. Аз ще това за какво си го довлекал? Трудата. За кадри, за спотлайт, за работи, за мозък, че да съм на по-високо. То с това няма как да го направим. С кое? След това простия къде се е вземала там. С трудата ли бе? С бума. Това няма как да качиш това са всички варианти, които имаме. Има 3 варианта. Малко ли сте? Много сами. Колко часа? Колко ти трябва? 5 ми трябва. И 10. Добре сме. Нали за 5 искахме сме тук? За 5 искахме да почнем да снимаме тук. Ние сме само двама. Аз съм впечатлен, че стигнахме до тук само двамата. Да. Често ще да му харесва тази пица. Shoutout за Цветан Вилаев. Daniliев.com да клона на рентал. Патикарната реклама. Да, съм 2024 за отстъпка в Дина после. Следващия код го говорим да е DASINUS045. И той 223 кода си работи. Всички кодове си работи. И ти си милионер. Главната актриса има това, където прави, промотира се, има нейна снимка, реклама на автобуса. Отива на автобусната спирка и пита жена, която чака на автобусната спирка: и знаете колко пари е билетчето за автобус? И тя казва $1.50. И тя така, нали, гледа: то последния път беше 70 цента, нещо кое говори. И жената, точно докато го казва това, идва автобуса и тя така гледа: защо ти трябва да се водиш на буса, ако си на буса? Това не е ли така от Кари Борча от Секса и града, бе? Да. Сара Джесика Паркър. Милионер съм. Не, хубаво, че после в тех няма да сетвам сега. Да. Картинката в главата ми как изглежда е много добра. Ако успеем да го изкараме от главата ми, още по-добра. В главата ми изглежда по-добра. В главата ми изглежда по-добра. Как? Вече съм си легнал, брат. Звучи добра, но готовка също не звучи добра. Базикам сега. Всичко е точно. Знаеш ли, че от колата хубаво взема спотлайта? Да видиш кой съм. Много добра режисьора. Аре, господин Дъвка. Бъбългъм, моя ми викате в коментарите. Следващия път, като се видим тук, всичко ще е червено. Много яко. Това е малото в киното и реално, виж ме си стегната, в смисъл супер си. Ту трябва да изживяваш такава емоция, разбираш? Трябва да изживяваш емоцията на... Защото то не е баш тага, ама
Абе, много е яка емоция. В смисъл, тя е между тъга и меланхолия. Нещо е такова. В смисъл, и наистина е супер. И свири, не? Беги. Ще се разберат после. Айде, давай да снимам. Ма супер си. Много добре изглеждаш. Абе, Томи, яла, виж това. Втеласваме се. Като кадър. Да, окей. Обърни се. Снимаме последни кадри. Томи, виждаш ли се отляво? Какво виждаш? Сложих широкия, за да хвана максимално широк на залата. Колко ще 20 20, да. Това отляво не си ти, нали? Окей, айде. Айде, колко ще давай. Как е? Еми зле, що жълто влиза сянката накрая. Аха, до тук трябва да съм на мен. Ми да, не трябва да мърдаш много, защото Разбрах. на някоя страна, защото ми влизаш. Дай да го маркираме само. Така, ако от тук почвам, кажи ми кога спирам. Не, върни. Е тук. Тук спирам. Окей, виждам къде. Айде. Трябва да го пусна само. Само да го пусна. Стой, една секунда. Окей, айде. Разклати го много ли? Много ли го разклати? Хареса ти? Окей. Че тук трудно виждам. Аз забравих, че снимам. Оставихме спотлайта и 600 цето, които бяха толкова топли да се почиват. Айде обратно. Залата е обратно в състоянието, в което я намерихме. И сега трябва да видим дали не сме забравили нещо. Колкото и да сте сигурни, винаги поглеждайте. Губил съм си вече немалко неща. Майко, те огледала. Тази вода в Велинград там. 100% сигурен, че не е на нито един от нас. Те кабели не са наши, реал са на място. Защото гледайте го отдолу колко е як. Мега яки. Много яко покритие. Мисля, че нищо не сме забравили. Огледална зала Добрич. Довиждане. Махни се. Кой работи? Край всичко е рап. Това е приключихме. Рап. Също така, това е първият рап на Никол. Как беше днес? 48. 1.48. Очакваш ли, че ще свършим в 1.48? Аз мисля, че сме готови към 5-6 и към... И сме толкова бързи. Само като видял галерията, какво беше. Искаш ли ти кажа нещо честно? За дан седим и аз му казвам, брат, до 10 часа няма да свършим. И той ми казва, брат, това с 12 часа. И аз му казвам, да, няма да свършим. И той ми казва, брат, на бас ще свършим. Аз го пака, къде не се фанах на бас просто. Той ми казва, не ще свършим. Обаче беше много яко. Какво ще кажеш? Първо музикално видео? Определено много различно. Много. Изобщо не очаквах, че точно така протича всичко, но много се забавлявах. Наистина, просто за мен беше нещо сбъдната мечта. Да си имам собствена песен и да имам хубав клип, снимам от прекрасни хора. Наистина сте много добре. Много ти благодаря. Може да отидете. Къде ще бъде качено това? Къде могат да го видят всъщност? YouTube. Твой канал? Да. Който още го няма, ама се надявам. Значи сега първо ще го създадем и това ще е първото видео в него. Значи хора, чухте, в
края на ендскрина, или тук отгоре, или там отдолу, някъде. Знаете как се посещават видеа от YouTube. Ще намерите канала и с това видео. Така че, приятели, надявам се забавлявам. Нямам никаква представа какво съм си, но често включвах телефона в някакви случайни моменти, в които се сещах, че съм го започнал. И сега трябва да се сетим да го довършим. Заради това, приятели, благодарим ви, че гледахте. Аз благодарам ви към коментарите на хора, които ме гледахте. Лице в камъката и чао. Това е, нали, режисьор да оправя камерата на някакъв блогър. Това беше, приятели. Обичаме ви. Чао. Всичко това сега трябва да отиде в компютъра. Това са 640 гигабайта, от които, ако ви кажа, че сме използвали всичките, ще ви излъжа, но 3 от картите имат материал в тях, а в четвъртата може би сме стигнали до нея. Не знам, ще разбера като ги прехвърля, но часът е 22:22 на следващия ден, разбира се. 22:22, окей, тук що се прибрахме, всичката техника я разтоварихме в студиото, Томи го оставих в тях и... Нормален човек сега би си легнал, но как ще спя след като сега трябва да видя какво сме снимали? Няма как да стане. Знаете ли, това ми седи на бюрото, това и тук още листа, всичко това е за песента. Всичко това е за песента, за музикалното видео. И оттатък имаше една тетрадка с неща. Почвам да прехвърлям файлове на голям екран. Първи експорт! Не мога. Няма как да седя. Аз съм тичал цял ден и... Какво, къде, как се засича и ми пречи да си вдигна бюрото. Видяхте. Eye level. Аз съм щастие. Този клип щастие. Как гледаш това и не се чувстваш добре? След като го изгледам още може би 20 пъти, отивам да си лягам. И да пия вода. Хей, приятели, събота е и стигнахме до трето демо и имаме тизър на музикалното видео, като измислих точно какви кадри искам да заснема на часовника, които възможно най-добре да описват идеята, която имам. Томи я хареса, аз я харесвам и в момента отивам към Jumbo да търся часовник, понеже този, който имаме, има проблем с стрелките. Не могат да застанат точно на 12. И застават една върху друга, примерно на 12:1 или нещо такова, което на мен не ми върши работа. И ще ми отнеме по-малко време да намеря нов часовник, отколкото да оправя този. Ката, когато я попитах, хей, откъде да намеря часовник, тя ми каза, ами, защо не отидеш в Jumbo? И ми изпрати снимки на някакви брутални часовници. И това беше още преди няколко дни, още преди изобщо да стигнем до там. Така че, натам отиваме, като честно ви казвам, хора, на последни сили съм, не знам, личи си 100%. На последни сили съм, дори не знам откъде вадя тази сила да говоря, така че, после. Взех не един, не два, а 3 часовника. Големия ще го снимам, малкия изглежда много яко. Може да реша да снимам него, защото ако не го снимам сега, ще го снимам за нещо друго. Невероятен.
А будилника, колко ще е яко да ставам с будилника, не с аларма. Няколко месеца се опитвам да държа телефона ми максимално далеч от мен и не го отварям, не го гледам, не го проверям, нищо не правя. Гледам си само имейла и отварям Инстаграм да поствам някакви неща. Този будилник ще улесни този процес много. А сега трябва да намерим как се излиза от този отвратителен паркинг. Вътре беше пълно, фашкано. Чух хора да се оплакват, че 1 час са търсили място да паркират на този паркинг и си казах, леле, какъв късметлия съм. Но откъде се излиза сега? Трябва да разбера. Джуба има много хубави неща, хора. Научете се да разказвате истории с елементи. Елементите могат да разкажат невероятни истории, но съм твърдо уморен да ви обясня защо. До после. Не, също знаете ли? Отговора на защо? Гледайте видеото на Никол. Ще разберете защо. Ето ме отново по-късно от практика. Тук що се видях с Веном да доктор, by the way. Взимам си винтоверт и си търся начин, по който да го свържа с часовника. Като дори да не намеря такъв начин и накрая дори да не ни се наложи да го използваме, ще си имам винтоверт. Стигнах най-накрая обратно в студиото, където между другото тази година не съм правил почти нищо. Буквално тук седят още сета и нещата от историята ми за Въча за 11-та годишнина. Хора, знам, че последното видео, което сте гледали преди това видео в канала ми, е трейлър на това видео, обаче нямате представа колко неща станаха от тогава до сега. Цялата тази история е ето тук на масата, но ще стигне до вас, надявам се, скоро. Ако го направим по стара традиция, ще бъде за нова година. Моето лято. Сега трябва да направя сет, на който да снимаме часовника и трябва да го направя някъде тук. Така че сетнах двете 600-цета и измислих доста готин сетъп. Заповядайте. Стена. Часовникът ще дойде ето тук. 2 стенда с гриб глави и супер клампи. Те държат плоскостта. Гриб главите са само с цел наклон. Това е. И тук ще дойде часовника. И въпросът сега е как ще дойде часовника и как ще го въртим. Заради това взех винтоверта и идеите ми са няколко. Едната идея включва просто да сложим часовника тук и да му направим 12 часов таймлапс. Това е най-автентичният начин, по който бихме могли да го направим. Защо не? Да го направим както си се прави. 12 часов таймлапс, това ще направим. Другите кадри са ми по-предизвикателни. Сините и червените. Тях трябва да въртим. С винтоверта не става, защото е прекалено хаотичен и клатят стрелките прекалено много, когато го използвам. Иначе се получава идеално. Даже не ми трябва да го свързвам. Той просто... Самият часовник, вижте го как е. Права отверка. Буквално. Измислил съм как ще снимам сините кадри, защото те са най-лесни от всичките. Къде си? Ето те! Ако помните, от преди 3-4 години някъде бях взел този слайдер специално за да снимам ревюто на Sony ZV-E10 Mark 1. Това лято снимах Mark 2. Очаквайте го някога. Този слайдер беше взет за това, от тогава насам е ползван за това, но явно ще го използваме и тук. Хора, не ви трябва най-перфектната техника. Достатъчно е просто да имате нещо, което да може да използвате и да знаете как да го използвате. Ще сложа FX шестицата тук отгоре и просто ще движа камерата леко в страни на синя светлина, докато часовника седи изцяло статичен. Това е! Търсех точно този отговор. Часовникът да бъде статичен, защото реално черно-бялото е назад, червеното е напред, а синьото е стъкнало на едно и също място и не се движи. Това търсех. Какво правиш, бе? Лепа часовници, брат. Аз дали ще го сложа. Казах да си станеш един часовни карти. С моята прецизност може и да стане.
Ми гледай да стане. Ти си като всички актьори. Винаги заставаш с гръб към камерата. Така. Добре, бе, няма какво остане повече. Само трябва да го забършаме малко. Я чакай, беги. В центъра е добре. Екстра. Какво ще кажеш? Екстра! Дали не съм прецизен? Айде. С синьото сме готови. Колко кадъра ни отнеха, господин режисьор? 9 май. 9. Това не мърда така, да. Не мърда така. Няма. Ти тъпата камера. Кой е, бе, брат? Я ми го покажи. Покажи ми го. Покажи ми. Какво правиш с този винтоверт? Бей, брат. Тази стрелка много... Режисирай часовника. Давай, кажи да. Тъпата стрелка, лате. Аз го правя по-професионално от теб. Не засича. Fieldman. Мога да ни спонсорират. Господин режисьор, доволен ли сте? Само нервите, брат. Давай. Шафана ще го заблъскам след малко. И ще стане лошо. Това изчезва от тук. Айде, насочваме се. И приятели, това е момента на А7 тройката да заблести. Тя след малко почва да снима таймлапс. Еми ще блести. Ти не обичаш ли да блестиш? Съм си ивата блеснал от всекъде. Чай ще се прилича на матбокс. Приятели, моля ви, някой да спонсорира Томи с един матбокс. Страшно много иска да си вземе матбокс, аз му повтарям. Няма никакъв смисъл от този матбокс. Ама той просто иска камерата му да изглежда готина. Така че, ако някой иска да спонсорира Томи с един матбокс, или просто да му даде да пробва да снима с един... Ще бъде много готин. То матбокса не, обаче брат, като отидеш, братле, да снимаш някъде, нали, събитие или нещо такова и като има отпред матбокс и като имаш двете дръжки отстрани и то сонито си също. Обаче хората си викат, баси майката. Разбираш ли, то е шаш направо, шаш от всекъде. И разбираш ли, матбокса за мен е нещо, което просто продава. Разбираш, в смисъл, като го видиш и те си викат, Чухте го, дайте му един матбокс. Да. DMS Tommy матбокс. Айде. 7 тройката вече си снимат таймлапса и всичко тук си стои така. Пуснали сме от всякъде по нещо. Тук в тези кадри не гоня изобщо конкретен цвят. По-скоро съм сложил цветовете, които са в момента за характер, понеже от всякъде пуска. Така, интересно се получава светлината. После ще бъде черно-бяло, така че да. Абе, брат, ти наш, какво не се сетих? Тока мога да спре. Нема, бе. Сега, приятели, чакаме само и единствено последния кадър, а именно часовника, който се връща, което се случва в момента в студиото. И утре сутрин някъде около 6:30 този кадър ще бъде готов. И има шанс този кадър да трябва да го повтаряме няколко пъти, ако има проблеми наистина. Включил съм камерата към тока. Не правете това с камерите си. Не е здравословно. Но някои кадри го изискват. И този е един от тях. Знам, че накрая ще се заслужава. Време е да видим дали ще бъде време.
Да, бе. Май го имаме first try. Имам почти 5000 снимки, които сега трябва да обработя вкъщи. Майко мила, компютъра ми. Знаете ли, че тази камера е снимала в продължение на 12 часа, реално повече, и е седяла включена може би над 20? Това е първият път, в който оставям камера без наблюдение да върши работа без аз да съм там. Случвало се е преди. Слагал съм камера на таймлапсове, примерно на балкона, докато аз спя в другата стая, примерно за да снимам изгрев. Даже се сещам точно за кои видеа съм го правил. От 2019-та. Как да бъдете по-добри фотографи, или там, където ходихме в Павел баня, и също видеото, където Нат ме снима в Пловдив. Таймлапсите в началото на тези две видеа, просто съм сложил камерата на балкона да снима таймлапс и съм отишъл да си легна. Но това не е същото. Сега оставих си камерата в студиото да снима дълъг, ама много дълъг таймлапс. Над 12 часа. Като се върнах, камерата си работеше. Тя не беше изключила или нещо. Осветлението беше както си трябва, всичко си беше наред и камерата си беше свършила работата, което ми казва, че мога да се доверявам на камерата си повече, отколкото си мисля. Или толкова, колкото си мисля. Знам ли. Но тази камера не спира да ме впечатлява дори 6 години. Имам тази камера от почти 6 години. Вау. А може би почти 7, не знам. 2018 до сега. И знаете ли, снимах таймлапса с нея, а не с някои от другите камери, защото и в двата случая ще бъде RAW. И в двата случая таймлапса ще бъде RAW. И като е RAW, мога просто да го конвертирам в JPEG-ове, да си го едитна както си искам. Първото, разбира се, което. Но второто, таймлапса ще е 6K. И като е 6K, аз мога да го зумна, мога да го разместя, мога да си го правя каквото си поискам. И то пак ще е яко. Така че, да, аз със сигурност искам да направя лек зум на таймлапса, не искам просто да седи ей така като един статичен кадър. Така че резолюцията със сигурност ще помогне тук. Оскар. Всеки път като видя черен гарван да лети на някъде, си казвам, намерихме Оскар! Ходете, гледайте историята за кожицата, ако не схващате шегата. Кажете ми долу в коментарите дали бихте гледали повече такива влогове, защото аз бих правил, много ми е приятно и се получава много по-истински разговор по този начин, отколкото когато снимам с камера. И да, по-добре изглеждат и по-добре звучат влоговете, когато са снимани с камера, но така пък имаме по-задълбочено качество на дискусията, което е... Аз предпочитам качеството на дискусията пред качеството на пикселите. Кажете ми вашето мнение долу в коментарите и също, ако искате, може да станете член на канала, струва 1 лев на месец и тази цена няма да се промени. Това е просто за всеки, който иска да вижда повече Дани Илиев. Аз искам да видя повече часовника на екрана ми вкъщи. После. 118 гигабайта снимки. Ще отнеме малко време. Mac Studio, сега е твой момент. Вижте кой е тук отзаде. Ти си. Mac. Оп, айде, почва се. Гледате ли сега? Гледате ли сега? Гледате ли сега? Експорта.
Стигнахме и до втората половина. Експортва се сравнително бързо. Какво? Я пак! Ти чуваш ли се? Не. Не. Окей. Я пак си помисли. Окей, това по-става. Добре. Това бих го изчакал. Добре, това по-става. Няколко часа по-късно, не знам колко, кадрите на часовника са готови, видях ги, невероятно е, но ги видях с много лак, заради това в момента експортвам кадрите на видео, за да може да го използвам като видео, а не като 5000 снимки, защото това товари премиера страшно много. И сега пише 15 минути 11%, добре. 15 минути 12%, добре. Добре, така по-остава. Защото това 4 часа и половина, дет ми го изписа, направо лошо ми стана. Нямаме 4 часа и половина. Видеото е готово и качено. Гледайте го през линка в описанието. Благодаря, че ни избра Никол и ни гласува доверие с дебютната си песен. Благодаря Dehancer, че ни позволи да направим ярките червени сцени. Това е плагин за работа с цветове. С промокод DASFILMS получавате 10% отстъпка от dehancer.com. В DinaForce казвате, че там ви праща с код DASFILMS2024 онлайн или на касите в магазина. Томи, братле, впечатлен съм само двамата какво направихме. Благодаря ти, че си ми приятел и от време на време режисьор. За лев на месец казвате, че такива видеа ви се гледат. Благодаря на всички, които продължават да го заявяват всеки месец. Техника под наем, daniliev.com/rental. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моите хора, които не лехте. Абонирайте се, харесайте клипа, вървете към банката и чао!